Здравейте, приятели! В този мрачен априлски ден искам да ви представя 3 карикатури, които отпътуват към нашите клиенти. Надявам се утре, когато ги получат, за тях вече времето да не е толкова мрачно и дъждовно. Така, първата карикатура. Всичките са на фотохартия в рамка с антирефлексно стъкло. Като това стъкло и друг път съм споменал, че отразява много по-малко светлината и така дава едно много по-добро цветоусещане. Така, първата карикатура е за момче, който има страст, неговия мотор Кавазаки, и другото повода мисля, че Георгиов ден, мисля, че се казва Георги, вероятно за неговия имен ден. Затова хората поискаха да има чеверме и много алкохол. Като този алкохол е свързан с неговата професия. Той е барман. Също като детайл искаха да добавим тези табели: Търговище, Бургас, Сарафово, Варна, Герен. И един надпис или негова мисъл, то едва ли е точно негова, но много е важно мезето да е влажно, да е пасло, а не е расло, да е драно, а не брано. Явно това е нещо много типично за него, щом нашите клиенти пожелаха да е в карикатурата. Така, продължаваме с следващата. Подарък за скъпа учителка. Класен ръководител. Това са едни от любимите ми подаръци. Да, най-добрият класен. Преподавателката е по английски език. А това момиче е голям фен явно на неговата класна и с мъка се разделя с нея. Но за хубаво или лошо някой път трябва да се разделяме с най-близките си хора. Следващия поред, но не е по важност. Тук вече говорим за един юбилей. 60 години. Жената е счетоводителка, като нейното хоби и любими страсти са да чете книги. Добавили сме и това. Обича и цветята. Сега, цветята са точно конкретни. Конкретен сорт, но за съжаление не помня какви точно бяха. Но са любими нейни цветя, което прави подаръка много персонален и надявам се с усмивка да посрещне този подарък за нейния юбилей. Това е за сега от нас и до нови срещи!